Есента на 22-та възобнових посещенията си в салона и за мое очудване видях, за мен беше нов продукт, второто сърце. Закупих си пакета към салона и останах и се влюбих просто в уреда второто сърце и с доста така желание от моя страна и на децата си го закупих. Имах доста проблеми, трудно се движих, трудно се обслужвах вкъщи без помощта на дъщеря си, трудно извършвах домашните си задължения. Много скоро почувствах облегчение. Имала съм остеопороза, коксартроза, болките ми намаляха, започнах да се движа много по-качествено. Ходих на екскурзии, за които предварително изпитвах страх, как ще се справя, как ще протече цялото ходене, но бях приятно изненадана и децата също, че всичко беше наред. Година и половина вече ползвам уреда. Със ставането си, още с кафето съм на второто сърце. Ползват го и децата вкъщи след мене. Вечер също, гледайки телевизия, вършейки някакви домакински работи, аз съм на второто сърце. Имаме други уреди, но този уред просто е основен вкъщи. Коленете също имах болки, вече почти не чувствам така, оттоците ми спаднаха и в глезените, и в коленете. Коксартрозата също. Намаляха болките, движението не стана по-свободно. Нямам никакви оплаквания, които имах преди и съм страшно доволна и го препоръчвам на всеки, който и на познати, и на близки, който има възможност да се го вземе вкъщи, просто е незаменен уред.